Грамота за отлично представяне Виктор Владимиров Младенов, 4 клас, Основно училище Свети Кирил и Методий, град Костенец. Грамота за атрактивен проект, 4 клас, Кубрат Светлинов Спасов, Средно училище Христо Ботев, град Тутракан. Грамота за оригинална идея Радомир Пламенов Ангелов, 4 клас, Средно училище Свети Паисий Хилендарски, град Пловдив. Грамота за оригинална идея Георги Калоянов Костадинов, 4 клас, Средно училище Сава Доброплодни, град Шумен. Грамота за сложност на използвания код, 4 клас, Даниел Стоянов Стоянов, 2 основно училище Никола Янков Вапцаров, град Варна. Наградите за първо, второ и трето място ще връчи председателя на Националната комисия на състезанието по компютърно моделиране, доктор Ангел Ангелов. Заповядайте.